Страхът е тази сила, която ни предпазва от опасности. Но, за съжаление, страхът може да бъде толкова силен, че понякога да ни спре да предприемем каквито и да било действия в живота си. Осмелих се да се кача на това дърво, защото то не е прекалено високо, за да мога да се наредня, слизайки от него. Но пък е достатъчно красиво, за да мога да запиша тук видео, с което да ви поканя в моят вебинар. Защото след страха идва смелостта. Смелостта е тази сила, която ни движи да продължим напред, да предприемем нови действия в живота си, които вярваме, че са за добро. Ако винаги си мечтал да се осмелиш да следваш себе си, то този вебинар е за теб. Заповядай на 5 юли от 11 часа в събота, онлайн, на събитието с мен Калина Иванова. Как да създадеш, как да развиеш и да направиш така, че твоят личен бранд да бъде твоят бизнес. Научи езика на 5 най-влиятелни социални медии и започни да разказваш своите истории, така, че да бъдат чути. Това не е вебинар за стратегии, а за смелостта да бъдеш себе си.